Айде води, де, хората, зрителя чака. Поде, ти си рожденник. Виж, какво сега да направя? Така, като вестник. Плюнче, пръстен, като аз, кога съм работил с компютър. Само защото си рожденник, аз обявих вече адреналинките. Сега и Полина Вокс ли трябва да обява? Имам празник, разбираш. Не ми е до други неща. В смисъл, дреме ти. Дреме ми, като цяло, да. Добре, Пополина Вокс. Вокс. Пополина Вокс. Здрасти, Мите! Здрасти. На тази светла дата, твоя рожден ден, се гмуркам в морето от хора, за да събера любовта им към теб. На здраве! Айде! Айде за Рачко! Да е жив и здрав! Знаете ли кой е Димитър Рачков? Кой? Не го ли знаете? Не, то господаря не фирали вече. А, не, не, не го ли знаете, Димитър Рачков? Не го знам, го знам. Господин Рачков. Еми, той е наш човек, ба. Верно ли? От махалата ли? Не, не от махалата, от това е, от татарли. От татарли ли? А, не, аз го познавам. Какво се прави той на луд? Знаеш ли кой е Димитър Рачков? Димитър Рачов. Рачов, да. Димитър Рачов. Рачов. Един луд комик. Луд ли е? Еми, май е доста луд, отколкото си мисля от хората. Какъв е според вас? Какво работи? Атака! Някой... лекар? И думай! Лекар? Какво е лекар? По... вътрешни бор. Хирургия нещо. Хирургия нещо? Да. За сърце. Сърдечен хирург, да. Може би спортист. Спортист. Много е луд, много е побъркан. Кефи, принципът му. Много как да. Знаеш ли го? Возил ли се при тебе? Не, при мене не. Моите търфи са много скъпи. А, ти копърка ли си? Да. Призна се! Какво най-много харесвате в Рачков? В Рачков харесваме всичко. Това, което всичко? Харесвате ли му прасеца? Не, не, не. Енри, как те всичко? Това е лични неща. Много яки движения прави, като почна да танцува. Харесвате ли го Димитър Рачков? Не. Защо не го харесваш? Защото не е мой тип. Вънка, твой тип ли е? Не. А Мария Игнатова? А, не, бе. Да. Харесвате ли го въобще или така? Не ви е някакъв. Не ми е фен. Не ви е фен? Не. А, що? А на вас фен ли ви е? Не. На вас не ви е фен? Аз не виждам добре. И затова феновете, ако ме попрегърне, понатисне... Тогава ги усещате. Харесва ли ти той? Много ми харесва. Кое най-много? Любен ли си? Да, и в тебе също. Мога да те уредя. Много си красива. Благодаря и ти не си лош. Мерси, мерси. Ами той е много забавен. Всичко харесвам. Как бе, той ми е любимец. Верно ли ти знаеш, че днеска има рожден ден? Ами да е жив и здрав. Кажи на рожденника да ти е честите рожденния ден. Да ти взема един буркан мед. Той ли ви е любимия водещ с нашето предаване? Не. Кой? Мисля, че Малинов. Малинов? Точно. Да. Какво харесвате в Малинов повече от Рачков? Прическата. На колко години става според теб? Митето, може би около 40 и... Прима! И 5. На колко години става според вас? Да, не знам. Значи... Агбен, не гли... Съм присъствала на раждането. А на Зуйка на раждането поне не сте ли присъствала? Съм присъствала. А какъв му е асцендента според теб? Ми, откачен. Господине, вие знаете ли, че Димитър Рачков е рожденник днес? Дреми на к***, че е Димитър Рачков, е рожденник днес. И ще го поздравя лично с моя песен. Мъни, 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 каза ми печагата, ще се почувстваш като момчето от рекламата. А искаш да видиш крокодила? Благодаря, не, мога да си го представя. Не, си умило. Айде! Ти кога ще ли черпиш? Айде, не здраве. Здраве! Еми так, много здраве ти желая, заповядай една шара на сол. Жив и здрав да е, който се мечтае да му се сбъдне. От кого е подаръка? Боби. Жив и здрав да е, Бог да го благослови. Така да нарадва се. Радва ли ви? Мен нарадва много. Охарчи колата. Да може. О, много бе. Какво ще му пожелаете за рождения ден на Митко? Това Митко не е да. Ми любите му яко. И все така да радва хората. Много пари, много жени, много коле и всичко. Искате ли да ходим да се напием заедно в негова чест? Колко му е, бе? Айде, бе! Айде! Е, братле, да си жив и здрав, много щастие, любов. Наистина ли? Да, това лично, да, подарявам ви, господин Рачков, ето това червено костюмче и държа да го облечете. Happy birthday, dear Димитър Рачков! Happy birthday to you! Купули Вокс! Не много е да... Честът да бъде този ден, в който всеки е роден. И е муел, дък са жажда. Честът да бъде този час, когато ти е сега. Какво е? Благодаря ти. Да си жив и здрав, да си свеж като тая салата цял живот. Благодаря ти. Малко е спаружена. Малко е спаружена, но ще преглътна. Това е от... Чакайте, това е от продукцията ли е? Ето,
нищо да не кажеш, че със себе си ще си взема белето. Ето. Искате ли да му обликай сега? Моля ти за госпожата, за тебе. Оля се казва. Оля от ядките. Оля, на тази кадър е. Много ти благодаря, душице. Обещавам ти още до края на седмата ще го облека. И ще сложа край на моята колеблива кариера. Ако видите това нещо. Още така, като се прибере, ми го обличаш. Много, много смешни неща. А, може ли, извиняй, поела съм отговорност. Искаш да го облека? Сега, ако може. Ела, бе. Не, ако... Той човек, кога? Има ли рожден ден? Рачко, той казва, дремина. А крокодилчето? А? Крокодилчето? Ти не го е крокодил, видя ли? Не можах. Добре, ела, бе, види сега, мол. Айде. Ела, се пробиха. Айде. Мария, чао. Дмитре. Чакай, че слагам гащите.